Чудо се да гушна ли върбаницата, да не ли гушкам. Здрасти. Здравейте. Здравейте, фенови. Търсим си място на този голям диван. Трябваше да легнем едно. Аз съм за контра, така. Аз не съм дебела, просто вчера е голям. Нямаш така. Всичко тече. Чувствам се много неудобно. Чакай го. Здравейте, хора. Аз съм Мишата. Аз съм Ади. И вие гледате Beats Battle номер 48. На бай Иван му викали Аладин в квартала. Щом някой отвори бутилка, той се появява. Очаквах нещо от Дюнери, между другото, че ми кажеш по това момент. Добре, това беше хубаво. През цялото време търся смисъла на живота, но все не го намирам. А провери ли в хладилника? Няма го. Значи вчера сме го изпили. Ей, скъпи, вижда ли си книгата Как да доживеем до 100 години? Изгорих я. Защо? Майка ти я взе да чете. Добре. Жена, почиствайки 127-та риба. Аз като човек те моля, бе, Иване, пий като отидеш за риба, като всички останали. Не, вече е писнал. Ако искате да гледате целите епизоди на Вицовете, абонирайте се за YouTube канала, който ще видите долу в линк в описанието. Габровец звъни на еротичен телефон. Мацката му казва: бебче, ще направя всичко, което пожелаеш. Мъжът отвърши: затвори ме, набери ти. Мъжете били силният пол. Какъв силен пол, когато си губи акъла по чурпогашник от 2,60? Наистина. Добър вечер, ние сме свидетели на Йехова. Влезте да пием по едно вино. Но ние не пием. Нищо, ще бъдете свидетели. Стойчо, направих ти палачинки като извинение, че с нощи ти ударих колата. Какво си направила? И палачинки. Ако щеш. Мъж дава съвети на жена си, нов шофьор. Караш и виждаш баба с внуче. Кое удряш? Бабата. Спирачките, ма спирачките. Пролетта се усеща. Тази сутрин комшията стържеше леда от стъклата на аудито си по джапанки. Ау. Храброст, решителност, честност. Трите основни признака, че сте пиян. В България лечението се свежда до два основни съвета. Спри да пиеш и пий ни едно, ще мине. Да. Пий ни едно. Житейска мъдрост. Е, в пенке, пенке, като роза си. О, благодаря ти. Какво ми благодариш на бода ме с тия мустаци? Скъпа, мисля, че имаш любовник. Ти лут ли си, бе? Но още един да пържа тиквички. Знаеш кога? Еми да. Първият български космически турист се завърна с три шишенца шампуан и хавлия с надпис НАСА. Мохамед Али правил лицеви опори, докато усети болка и след това още 10 броя. А аз така ям еклер. Двама си говорят. Кажи някой филм да си сваля, бе. Абе, свали си жена и няма да излезеш от филма. Тия житейски са много. Габровско семейство. Що си изкарал ново пакетче чай? На старото му се скъса конец. Е, не можа ли го зашиеш? Тате, тате! Знаеш ли колко е дълга пастата за зъби? Не. С досада говоря бащата. От средата на килима в хола до края на антрето. Въпрос. Що е то? Сваля ти гащите и след това те изоставя. Какъв е отговор? Морска вълна. Редовно. Българските работодатели са твърдо убедени, че щастието не е в парите. Здравейте, какво гориво да ви сложа? А не, аз само гледам. Аз съм... Кво съм аз? Ти не си човек. Аз съм не ти човек. Си. Барабанист. Това е разликата. Имам YouTube канал, където качвам различни кавъри по барабани. Също така давам и уроци. Може да видите. Ако имате въпроси. Може да се абонирате за моята Instagram страница или TikTok страница. Линк ще в описанието. Абонирайте се, лате, купете си, продайте. Foilex, Emac, насякъде от мърча на джема. Между другото, тази главница... Не са твоя е, ама... Да, не, ма зависи колко предложите. И весели празници. Те са яшки пик. Без празни. Е така. Щото, що не. Живота е красна. И между другото. До тук ще сме. Чао. Да, ми чао, всичко беше класно.